Ейде! О, последния път, когато идвахме тук, това не беше толкова зелено. Всичко си е също, ама само, че това не е толкова не беше толкова зелено. Хайде натам да отидем. Натам. Сега. Уоу. Уоу. Какви пухчета. И пеперутка. Тук е моста. Какво е това, бе? Да се махна там. Окей. Няма да пивам. Мисля, че... не трябва да ходя там. Окей. Уау, колко много сено ли е това? Да. Сено се. Уау. Така гравите се наяждат. Ауе, реката не е толкова дълбока, нали? Би трябвало. Сега. Няма както да поплувам до там, защото не мога да плувам. Ама мисля да взема този мост, да отида негото там, защото има два моста. Мисля, че там натам е закрития мост. Господине, хванахте ли вече нещо? А колко ви е дълга въдицата? О, 2 метра и 40. От колко време сте тука? Мале 2 часа на слънцето. Мен ще ми боли главата. С шапката. Още малко си ходи. Може ли с вас? Защото аз снимам сега клипче за YouTube. Как ходя близкото Марица. Защото малко, един мой приятел има домашни, другия не може, и той има... То трябва да чакате да кловне. Няма толкова бързо. Ай, какви ли ви има към тука? Тук има... Може, ей, по-натам. Ей, там, по-натам. Изчакайте. То ще ви клъвне. Вие знаете ли, че първо трябва да изчакате рибата да ви клъвне, не да моменталическите... Ако да е 10-15 минути на клъвне, това е... Аз търсиш тук да тръгна. За какво ви е? За них е смисъл, харесвам да ги хващам и да пускам. Аз бих го скочил. Рядко взимам риба за хранене. Той рядко се намира. Повечето са и малки, така че няма смисъл да ги убиваме. По-натам към платото, към моста на Келчика има жабки и много рибки там. Даже и патици има. Ако искате, може там да се преместим. Ще да надо там отдолу към нас. Да, там се... Там са паща и доста тук и деца и тия хората. Защо не отидете там? Много хора им са по-да ходя да ги. Там има много хора, ама и те хора хващат са рибки. И се не си хвърли да бъдат.
чака там на полувка, аз ще им плаща, защото аз хвърлям ливада, хвърлям вода. Ако са сложили жива рибка, То гледам, че има колко 4 човека и си колко има и кемпър. това е работа. То така са на къмпинг. Може ли и аз да пробвам? Първо е. Да. Но... О! Нещо с... Това някаква жаб. Еми, жопките могат да се ядат. Приятеля на мама каза, че водните жабки са много вкусни. А има и водни паечета тук някъде. О! Нищо. Да хвърлиш. Да. Но вие може ли да снимате? Как си плетка? Чак. Трябва първо да сложиш пръстчето на чаката да го снима, ще се намотава вече. Сега слагаш пръстите така, Така. аз отварям и като хвърлиш, махаш се пръстчето. Не успях. Айде. Чакай. Извинявайте. Не съм много добър по това. Еми, хора ще му учат както го правят. Виж се как се прави. Слагаш пръстите така. Даже тук е най-лесно ти тук да го опреш. Отваряш. Да. Замахнеш, махаш пръста, после пак затваряш и почваш да навиваш. Ага. И ако намеря штука, ще е яко, нали? Човека, който стои 2 часа, не хваща нищо. А детето, Никога което... не се знае. Човек ще хване или няма да хване. То ако не я хванете... Малко е на късмет. Някакъв път съм идвал, хващам за 15 минути риба, друг път нищо. За никога. Искаш ли пак да хванеш? Да. Значи, слагам пръста тука. Какво беше? Отварям. Чакай тук. Отваряш. Така. Стига де. Чакай, аз ще го правя. Това как го правите? Аз не мога. Страфтата не... То не е трудно, а просто човек да свикне. Човек да свикне, ама... Така, замахваме. Затваряш и после почваш да навиваш. Бавно или бързо? Не може и бавно и бързо, то хубаво се правят и като двата варианта. Това ще си им по-нататък. Аз дойдох там, дето е дърво, насам, надолу не съм ходил. А защо не отидем двамата? Там има и повече дървета, ако има сянка. Да. Ще вземем да блокирам. Айде. Натам ли ходим? Да. Айде. Значи от 2 часа сте тук и нищо не сте хванали. Еми, това е късмет. То колко ли е рядко се хващат големи... Големи риби, рад. Ами, ако е голяма риба, нали, и така, скумбре или сьонка, отпред да се вкараш вкъщи и да се скотвиш. То това ти е безплатна храна. Но тук няма сянка. Да. От Марица Тук и жабки. шаран има по-малко. Аз съм виждал видра. Даже и един от шортовете ми може да има. Може да видите, че съм хванал. Не, той беше частен. Ох. Еми. Аз съм виждал видри, патки.
Майко, колко е горещ. Виж, то са ми жабки, щуки, шарани не съм виждал. Само водни паячета. Много много трудно се ходи. И последния път, когато идвах, не беше толкова зелено там. Там има вода, затова Да, защото валеше 2 пъти порой. да видим да падне трябва да бъде. Няма. То трябва да внимаваме. А тук има ли змии? Има, бе. Хайде. Това водата е кота много мътна, затова малко и рибата. Опасни ли са змиите, които има тук? Ето там, плъвна. Ето там отиде. Колкото знам, не са опасни, не знам. И сега идва. Ще пробваме някаква друга приманка. То щуките какво ядат? Те по принцип с риба са хранени. Но тези Пробвайте по-малки. Не като щуката те яде щука, защото това е канибализъм. също и такова малки щуки също знам, че нападат големите щуки. Могат да хванат всичко, в смисъл жаби, риба. А те колко са големи? Даже съм чувал и за малки патите, че Колко са големи щуките? те стигат до доста килограми, но тук са в Марица не знам. В смисъл, Не, колко са тук? аз съм хващал примерно горе-долу такива съм хващал няколко. Охо. Принцип стига до метър и нещо. Това е Но много тук храна са. Да. То може да се стигне за една храна. Един ден. Една нощ храна. Може и повече, да, зависи колко е голяма рибата. Ние хора ще продължаваме да се мъчим да уловим щука и това е чао от мен.